оглед на времето, което предстои, гледаме прогнозата, следим заедно с колегите. Очаква следващата седмица евентуално да има някакви снеговалежи, пък е нормално в началото на сезона да проверим какво е състоянието на фирмите, които отговарят за снегопочистването, дали са подготвени. В крайна сметка важно е гражданите да са убедени в това, че когато има някакви проблеми, те могат да бъдат решени. Сега сме тук в първата база на Green Partners, където по договор те имат 10 машини, които трябва да са винаги подготвени и готови да реагират във всеки един момент, съответно да разполагат и с необходимите материали, които се насипват както по улиците, така и по тротуарите. Затова сме днес тук всъщност да го видим. Важно е да се знае, гражданите да знаят, че фирмите, които отговарят за снегопочистването, дежурните им машини трябва да са готови да реагират на 5-те на 10-та минута, съответно всички останали машини, които не са дежурни, да могат да реагират до 30 минути. Това е причината, поради която и идваме тук да видим какво е състоянието. Както виждате и вие, фирмата се е подготвила, машините така изглеждат в добро състояние, да се надяваме, че няма да има нужда от една страна да ги ползваме, но от друга страна за природата винаги е добре да има сняг и повече дъждове. Коментирахме това, че е изключително важно греблата да бъдат максимално стадящи за пътната инфраструктура, за асфалта има предвид, за това виждате, че са голяма част от тях с гума, която гарантира по-малки намеси и интервенции върху асфалта. Радвам се, че и двете фирми, които отговарят за вътрешната част на града и съответно за външната част за общината, извън градската част, са подготвени, да се надяваме, че ще има все по-малко нужда да ги ползваме и най-вече гражданите ще бъдат спокойни за това, че ако се наложи, все пак имаме такава готовност.